Костадин Славев, добре дошъл в ЦСКА. Представи се с някои думи на феновете. Ами, казвам се Костадин Славев, от Банско съм. Играл съм в Банско, в Верея и сега идвам от отбора на Верея в ЦСКА. Какви са първите ти впечатления от новите съотборници? Ами, отлични впечатления. Виждам ги, наблюдавал съм няколко мача, колективни играчи, което е добре за отбора. Ти си част от една много амбициозна селекция, с която ЦСКА ще преследва първото място във втора лига. Как оценяваш потенциала на отбора? Ами, потенциал на отбора го приличам много добре и съм по-много по-скан за поканата и възможността да игра за ЦСКА. Как се стигна до трансфера ти всъщност? Ами, свързаха с мен с хора от клуба, водихме разговори и крайна сметка нямаше какво толкова да мисля и приех предложението. Ти имаш сериозен опит в Б група, тогавашната Б група. Да. Какво да очакват феновете от новия сезон? Еми, трябва да очакват една много жестока битка, защото тази година ще е точно така, битка тежка, които 5-6 отбора има така амбиция да влизат в първа лига и ще е много трудно. Трябва да имат търпение. Кои са най-сериозните съперници на ЦСКА? Еми, най-сериозните съперници, съперник сме единство ние, самите ние. Само ние може да си направим доброто и може да си направим лошото. Другото се справиме, според мен. Кажи малко повече за себе си, как се запали по футбола, какви бяха първите ти стъпки? Ами, по футбол се запалих още в Банско, рано от детство. То в Банско друго нямаше какво да се прави, освен да играеш на стадиона, футбол там е. И така, после отидох в Ботев 2-2 школа в Пловдив. Там престоях 3 години. Качеха ме в мъжки отбор на Спартак Пловдив. Изиграх няколко мача. После Банско влезе в Б група, върнах се в Банско, прекарах 7 сезона и оттам отидох в Верея. И там съм 2 години. Прекарах 2 години. Кой е футболният ти идол? Футболният идол на световно ниво Меси. И накрая посланието ти към феновете? Ами да идват да подкрепят отбора, да са търпеливи и ние ще се раздаваме до край за тях и за отбора.